Не се опитвай да му успокояваш, след като знаеш как се почувства. Не се опитвай и не си помисля. Нали каза, че не си като другите? А всъщност, какво си оказа? Защо не ми каза по-рано? Защо ми го причиняваш по тялото? С какво го заслужи? Каквото и да кажа, каквото и да направя, не мога да върна времето назад. Ти това проумяваш ли го? Мога само да ти кажа. Бъди щастлив. Това е. И всичко казано сега ще бъде забравено.